Здравейте! Аз съм Мариана Векиловска. Вие сте с България в 60 минути в понеделник. Две заглавия цитирам от БНТ News BG в началото на днешното предаване. Мария Габриел получи мандат за съставяне на правителство. Тя ще има една седмица да представи състав и структура на бъдещо правителство. След това кабинетът трябва да бъде гласуван от парламента. Вчера стана ясно, че Габриел ще предложи експертно правителство с хоризонт една година. Знам, че сме зона свободна от политика, но мисля на всички ни омръзна да слушаме и обяснения, и оправдания от институции по места, от местна власт, как няма бюджет, как няма редовно правителство и заради това са свързани ръце. Тези оправдания до някъде са основателни, така че наистина се надяваме от това дълго забуксуване, в което сме изпаднали, да излезем най-накрая и да имаме редовно правителство и да се отпушат по някакъв начин в добра посока нещата. И другото заглавие от БНТ News няма да ви въвеждам в подробности, обаче вижте го, то е за катастрофа, инцидент, причинен от 19-годишен пиян без книжка. И от тези заглавия ни омръзна до болка. Лошото е, че те водят до трагични последствия. Ето какво ще видите до 6 в България в 60 минути. Къде се премести една от най-големите цветни борци в София? Гледайте в България в 60 минути. Доброволци възстановяват дома на самотен мъж след пожар. Днес отиваме в София, Русе, Сливен, Пловдив, село Главиница, Благоевград, Варна, Логодаж. Наживо предават Карина Караньотова, Теодор Стамболиев, Румяна Стефанова, Нивелина Няголова и Аксения Ангелова. Да видим сега кой ще ни каже. Теди, здравей, ти си на линия. Разкажи накратко за това, което предстои, историята, която ще разкажеш. Многото ти е брада, между другото. Благодаря ти. Опитвам се да я култивирам, но все пак не съм толкова умел в това. Зачестиха случаите и сигналите на русенци за поява на змии в централните градски части, Кея, парка, дори и центъра. Повече за това опасни ли са тези срещи и как е необходимо да реагираме, когато видим змия, ще научим съвсем скоро. Кърлежи, не можем да се отървем от тях заради тези дъждове, сега и змии. Имаме и Карина Караньотова, и Руми Стефанова. Кари, здравей, твоята история днес. Здравейте! Преди 10 дни в редакцията на България в 60 минути получихме сигнал за реклама на марихуана, разположена буквално на метри от столично училище. Писахме и ние сигнали. Тук сме с един граждан, който изпрати сигнала до нашето предаване. Звъняла на 112. Също и в групи във Фейсбук се разпространи този сигнал. И след две седмици рекламата най-накрая със сетни мъки я махнаха. Защо две седмици? Кой контролира билбордовете в София? След малко. И как така законно се рекламира марихуана? Наистина много интересен случай, по който Кари работи от две седмици. Руми, твоята история днес. Здравейте, ние ще ви разкажем пък за графитите. Графитите, които много често виждаме в градове, в села, по фасадите на най-различни сгради и се ядосваме, че загрозяват общия облик на населеното място. Днес ще ви разкажем как това може да се промени. Мястото е Сливен. Благодаря ти много, Руми. Благодаря ви, колеги. Започваме. Започваме, разбира се, с марихуаната и нейната реклама. Наш зрител ни сигнализира за билборд с такава реклама, поставен до Софийско училище, както и Кари Караньотова каза преди малко. Как е възможно това и защо рекламата стоя около 3 седмици на този оживен булевард и как е възможно тя да е законна, сега ще ни каже Кари. Кари, заповядай, разказвай, слушаме с интерес
всичко, което научи. Здравейте! Да, както вече казах, още в края на миналата седмица билбордът беше свален, обаче сигналът беше получен още на 2 май. Ние на 4 писахме до полицията, сигнализирахме. Господинът, с който сега ще се срещнем също, още тогава е звънял на 112, говорил е с директорката на училището, писал е в групи. Какво ви притесни вас в тази реклама? Първото, което ме притесни, това, че се намира точно срещу вход на училище, където и това основно училище, където подрастващите се учат, нали, на първи знания, особено първокласниците се учат да четат. Например, моя първокласник чете всеки билборд, когато отиваме до училище. И започва да пита. Да, да не казваме името на сайта, да не правим ние допълнителна реклама. Не, въпросът е, че на рекламата има надпис, нали, който на български гласи буквално легален начин да бъдеш напавкан. Нали, така се чете. Вие се скандализирахте. Тук това е много оживен булевард. Да? Тук това е оживен булевард. Да. Училище, всички деца минават от тук. На сайт на билборда беше изобразена, нали, марихуана, девойка така в, нали, им подканва жест отделно корабийки. В крайна сметка се оказва, че общината така се е самосезирала, но председателят на Общинският съвет преди няколко дни, в деня, в който е свалена миналата седмица края, той тогава е разпоредил, значи свалянето на билборда е станало за един ден. Но каква е предисторията? Сигналът, който ние пуснахме до полицията, до прес-центъра на МВР, беше, както вече ви казах, още от 4 май и от тогава ние не получихме отговор за този билборд. Интересното е, че този билборд, на него се рекламираше сайт, който е с продукти, които са еквивалент на марихуаната и нейната съставка THC. Съставката се казва HHC. Интересното, още по-интересното е, че на 21 април от полицията се похвалиха с мащабна акция, в която са иззети 5600 такива електронни цигари от мрежите и ги обявиха за незаконни. В списъка с наркотичните вещества, обаче до тогава, до 21 април, казаха, че тази съставка все още не е в списъка с наркотичните вещества и беше малко трудно да се разбере как точно те са иззети. Тогава от полицията обясниха, че с тази клауза, че нямаш право да разпространяваш наркотици и техните производни еквиваленти, и благодарение на тази клауза са ги иззели. Питайки ги обаче, сега последно, това е, че законно ли е, 10 дена ние не получихме от полицията отговор, свързахме се с прес-центъра, писмото няколко пъти се беше препращало, все още очакваме отговор, даже в момента ми звъни телефона, мисля, че все пак ще получим някакъв отговор и от полицията, може да го разберете и утре, но, както ви казах, се оказа, че няма комисия в София, през която да минават билбордовете, и решението за тяхното съдържание е изцяло от фирмите, които стопанисват билбордовете. Предлагам да чуете какви мерки ще вземе председател на Столичния общински съвет. На мига, в който видях публикацията от граждани, за което им благодаря, се чух със съответния служител в инспектората, на когото оказах веднага да бъде премахната рекламата. Защо? Защото тя противоречи на общинската наредба. Това се случи в рамките на същия ден, така че в момента, в който сме разбрали, ние сме реагирали. Следващия път, в който от рекламната агенция или фирма си позволят такава издънка, лично аз ще внеса вече готовото изменение в наредбата, така че всички реклами да минават на предварително одобрение в общината. Не става въпрос само за правила. Има морал, има и ценности, и определено рекламирането на марихуана или на подобни, използването на това листо в реклама, очевидно прави асоциации. Това е недопустимо. Недопустимо е по този начин да стимулират децата, било за това или за други устройства и вещества, тъй като никой няма да прави литературен анализ от децата, дали всъщност насочва към употребата на марихуана или друго вещество или устройство.
още веднъж да акцентираме върху това, че този билборд седя тук не обезпокоява на повече от 2 седмици и след пусканите сигнали мина доста време и това предизвиква въпросите защо първо не минават през комисия. Оказва се, че ако има жалба, чак тогава се проверява дали не е етично съдържанието на билборда. И още една вметка да направя, да ви разкажа, че аз всъщност се свързах с този сайт, проверих какво се продава в него. В него се продават, освен вейпове с HHC, се продават и разни бисквитки и всякакви продукти с това вещество. Писах на търговците в сайта и те казаха, че техните продукти в момента в България все още са легални. И аз ги попитах как тогава полицията изземва такива стоки от търговската мрежа и те казаха, че действията пък на полицията били незаконни. Какво ще стане с тази съставка? Ще влезе ли в списъка на веществата? Ще се контролират ли билбордовете? Предстои да разберем, а билбордът е сменен вече с реклама на друга електронна цигарка без марихуана. Да. Хари, благодаря ти много, че разчопли така усърдно този случай. Той си заслужава наистина да бъде и проследен, така че ако представителите на полицията са звъняли сега, докато по време на това пряко включване, ще ни е интересно утре да продължим темата. Иначе наистина си спомням, да, може да провериш. Даже можехме да проведем и ако са те наживо това уточнение, но така ли че аз изпомням това пресъобщение за конфискуването, да, за конфискуването на тези така наречени вейпове с спорно съдържание. Да. Пишеше там, полицията беше уточнила, че те съдържат определено вещество, което е наркотично вещество, което е ново, но принадлежи на групата на наркотиците, обаче все още е законно, не е влязло в забранителните списъци и поради тази причина те се движат на ръба на правилата, на ръба на закона, конфискувайки тази продукция. Така или иначе, каквото идея, има и козметика с съставка марихуана, има и текстил, има... Марихуаната се прилага за много полезни и добри неща и за лечебни цели, знаем това, но е много важно тази тънка граница, която има между законното и незаконното, да успеем не само ние журналистите, но и правораздавателните органи и МВР да я разграничават и да успяват да бъдат стриктни в това отношение, за да не се злоупотребява. Иначе, каквото и да продаваш, ако го рекламираш с слогана легален начин да бъдеш напушен, леко перефразирам, за да не правя излишна реклама незаслужена, наистина трябва много да си нагъл. Кари, пак ти благодаря. Виждам, че губиш интерес. Продължаваме нататък. Зачестиха сигнали на граждани за появата на змии в централната част на Русе. Най-често те са някъде около Кея. От какъв вид са? Защо се появяват? Сезона ли има на размножителния? Опасни ли са? И защо как да реагираме при такава среща? Сега ще научим от Теодор Стамбулиев, когото включваме на живо. Теди, заповядай отново. Здравей и здравей отново. Да, така е факт, но освен на русенския кей, където се намираме в момента, все пак той е близо и до реката, случай на поява на змии има и в централната градска част, в парка на младеща, в парка на възрожденците и на най-невероятни места, които можете да си представите или пък не можете да си представите. Да, дори и днес, когато се разходихме покрай кея, видяхме на едно или две места змии, които бързо се скриха в тревата, въпреки че тя е около сена, както виждате. Но проблема е и друг, че освен тези змии, тук много често се разхождат така или иначе майки с деца, възрастни хора. Не всеки от тях е свикнал на такава гледка, особено децата. Тук има няколко детски площадки, има велоалеи, деца с тротинетки се разхождат, някои сядат в тревните площи, използвайки ги за пикник. Но преди да започнем разговора с нашия събеседник, нека да чуем и видим какво мислят русенци за срещите си с змии и знаят ли как да реагират при такава ситуация. Вижте. Единствено е там, след точно при сянката на дървото имаше змия и след това, като направих една обиколка, я видях добре беше към пак към храстите, към тревата. А знаете ли как да реагирате при поява на змия? Еми, аз лично не съм много запознат. За сега просто се подминах, защото наистина не съм много сигурен. Според мен да се оттеглиш колкото се може така без да я засягаш, тя няма да те нападне. Според мен тя напада, когато нали, ти посегнеш върху нея. Поне аз така мисля. Ако видя змия,
Не знам. Наистина не знам какво трябва да направя. Никога не ми се е случвало, честно казано. Според вас нормално ли е тук в центъра да има змии, макар и водни? Ами не е нормално. На фона на това, че тук наблизо има доста детски площадки, според мен не е нормално и не би трябвало да се случва. Бягат от хората, ако ги усетиш. Много рядко са е така да върви по асфалта или нещо друго. Но аз съм рибар и с змиите няма проблем. Да, но едва ли трябва да си рибар, за да знаеш как да постъпваш с змия, която е в краката ти и те изненада най-неочаквано. Но за тези неща ще говори специалистът зоолог господин Венцислав Петков от Русенския екомузей. Господин Петков, нормално ли е тук в тази зона и в центъра на града да се срещат змии? И какви са най-често срещаните видове тук? Повече от нормално е. Имайте предвид, че змиите са животни, които се появили преди около 320 милиона години. Пък нашите населени места са от толкова скоро, че за този период от време все едно, че са се появили току-що. Змиите нямат никаква идея, че това е населено място. За тях този шум, който ние възпроизвеждаме, е временен. Изчакват момента, в който той да спре и си тръгват да си правят ежедневните дела. Ежедневните им дела е да се хранят и да намерят място за нощуване, евентуално, и за размножаване. А какви змии могат да се видят тук в района? Има ли опасни, доколко са опасни тези, които се срещат тук, с тези, които получаваме сигнали? В България по принцип има 17 вида змии. В град Русе има поне 5 вида змии, които се срещат. Тези, които виждаме тук близо до реката, в голямата си част, над 90%, са водни змии. Два вида водни змии има в България. Сива водна змия и жълтоухата водна змия. И двата са абсолютно безобидни, не са отровни, дори рядко хапят, ако човек тръгне да ги хваща. Другите видове змии, които се срещат в града, са смоци, като например смока мишкар и стрелеца. Изненадващо е, че в последните години виждам много-много смок стрелец. Това е една от най-големите змии, всъщност най-голямата змия в България. Но вече града и природата толкова много се сливат, че е нормално да бъдат виждани при нас. Срещат ли се те? Има ли пепелянки тук в района? Пепелянки в града няма. Пепелянките живеят при определени условия, които имат такива подходящи условия извън град Русе и на територията на цяла България. Пепелянката е отровна змия, вярно, но тя не е такава змия, която да е много агресивна. Тя е от типа змии, които се крият и трябва да я настъпите буквално, за да агресира, да се защити. Всъщност тя ни напада, защото се защитава, а не защото ние сме част от нейната хранителното меню. По-скоро в вилните зони, по-изоставените места в покрайнините на града, предполагам. Чувал съм за такива истории, че там се срещат, но наистина в града няма. В града няма, действително никога не съм виждал в града, не е регистриран до сега такъв случай, освен ако някой не си пренесе змия и то несъзнателно от природата. Имайте предвид, че в Поломието, едно от най-хубавите местообитания за змии и в България, и на Балканския полуостров, въобще там срещат много-много пепелянки. Това, което вероятно ще ме питате какво да правим, като срещнем змия. Първо, да знаете, че в Русе, каквато и змия да срещнете, няма страшно. Тази змия по никакъв начин няма да ви навреди. Представете си едно влечуго, което е колкото и голямо да си го представяте, но най-едрата змия в България е около 2 метра, 2 и 10 см и е дебела не повече от този диаметър, така че всеки друг, който ви каже, че е видял такава змия и е дълга 4 метра, просто е страха е видял, а не нещо друго. И това, което трябва да направите, когато видите змия, е да и дадете шанс тя да избяга, тя да се скрие. За нея вие сте гигант, който е изключително опасен и тя се опитва да избяга. Когато не й дадем този шанс, т.е. се притиснем на място, от което тя не смята, че не може да се спаси, тя тогава може да агресира леко и да прояви така нападателните си способности, които са с цел да се защити. Благодаря ви. Както видяхте, ясни и точни инструкции. Но все пак, ако забележите змия в центъра на града или в двора си, звъннете на 112. Те ще се свържат с община Русе, а тя ще се обади на господин Венцислав Петков, който има грижата да я улови. Това е от нас, колеги. Тео, много ми хареса обяснението на господин Петков. Хареса ми това, че
Наистина ние сме гиганти и влагаме малко повече емоция и паника, когато в случай, че се срещнем с Влечуго, и то е Божие творение, и то е живо същество и заслужава не по-малко от всички останали, включително и ние хората, да дишаме този въздух и да ходим по тази земя. Имаме право на живот, има право на живот, както и ние, както и всички животинки. Така че наистина може да дигаме повече шум, да сме по-предпазливи в движенията си и да не забравяме, че сме на нейна територия, на територията на змията, когато сме навън на открито сред природата, почти както е в този случай на Кея, там има доста дива растителност. Сега, продължаваме с темата графити, тема, която си присъства често в нашето предаване. Знаете, че в големите съвремени градове, в чужбина и вече в България, местните управи използват графити артистите, за да разкрасяват неугледни сиви стени и изобщо да превръщат обществените пространства в много по-приветливи и ярки. Така е и сега, случая, за който ще ви разкажем. Ученици от Сливен правят изкуство срещу вандализъм. Те разкрасяват с графити бетонна стена, вместо да траскат навсякъде из града и да правят несполучливи опити за графити. Инициативата е на местната комисия с борба с противообществените прояви сред малолетни и непълнолетни, така се казва официално комисията. Тя е към община Сливен. А Руми и Стефанова сега, заедно с Румен Колев, ще ни покажат и разкажат повече. Заповядай, Руми. Здравейте от Сливен. Намираме се на едно много хубаво място в коритото на река. Само че не сме заради реката тук, която тече по средата на коритото, а заради графитите, които може би видяхте в началото на предаването, наистина създават неугледен вид на това пространство. Идеята на изкуство срещу вандализъм е това да се промени и да се създаде съвсем различно усещане за първо за изкуството и второ за това, че учениците, младите хора могат да сътворяват и нещо красиво, а не просто някакви драсканици, както много често се определят графитите. Веднага ще се обърна и към Лилия Радева, която ще ни каже как се роди идеята това пространство точно тук да облагородите и да го направите красиво с графити? Здравейте и от мен. Както казахте, програмата Изкуство срещу вандализъм е една от 34-те превентивни програми на Комисията за борба срещу противообществени прояви на малолетни и непълнолетни. Всяка една от тези програми се реализира с безценното партньорство на училищата на територията на община Сливен и винаги идеите идват от самите деца. Защото ние вярваме, че с подкрепата на децата, с създаването на условия, те да правят това, което обичат, това, което харесват, правят го както трябва, а след това се научават и да го пазят. Тази идея е тяхна ли? Тази идея е тяхна на учениците от Средно училище Константин Константинов, заедно с техния ръководител, господин Христо Георгиев, както и всяка една от другите наши програми. Делегирали сме изцяло ръководството, ако мога да кажа, на тези програми на децата, за да могат да творят на спокойствие. Добре, всеки ли може да се включи в тази инициатива? Освен учениците, които след малко ще покажем, защото има страшно много ученици. По принцип в тези дейности могат да се включат всички училища и ученици, които желаят, но по точно определен ред, защото самата подготовка, самото реализиране, самата така ръководна дейност от страна на колегата изисква технологично време и ние винаги обявяваме местата и датите, на които ще се случват по-масовите събития, за да може всички участници, които желаят, да се включат. Може би виждате, Румен Колев, оператора, ще ви покаже, част от стената вече е красива, истински красива, с много свежи и много красиви цветове и с много смислени рисунки. Сега ще отида и при Христо Георгиев. Здравейте! Ваши ли са тези творби или имат участие и децата? Голяма част от творбите са наши, мои и на двама колеги, но сглобени в последствие, с малко доза импровизация. Голяма помощ получихме от децата, защото реално програмата е работа с деца от
от нашето училище. Аз ви предлагам да се придвижваме към децата, учениците, които правят поредния епизод в този графити филм. Продължението. Да. Какво правят сега? Ами, подготвил съм им едно малко проектче, което е така продължение на голямата стена и в последствие ще се доразвива в страни от... Ще се разраства самия проект и по този начин ще се закрият тези стари опити и драсканици, които, както казахте, не са много представителни, не стоят добре в това пространство. Сега и към едно момиче ще се отправя, за да попитам. Тя е с много красив розово-червен цвят, спрей в ръцете си. Интересно ли ти е да правиш графити? Да, наистина е много интересно. Аз съм тук за развлечение, за забавление, за нещо ново. И със сигурност това е нещо много забавно и много развлекателно. В Сливен всичко това се прави с, освен да е забавно за учениците, и с превентивна мярка. Така че, ако някой има порив, както примерно аз, ще се обадя със сигурност, за да попитам кога бих могла да дойда, след като днес, разбира се, се опитам да направя някой от графитите да отцветя, кога бих могла да дойда, за да има подготовка и в всеки един момент всеки да може да се включи в изписването на тази стена с графити и да попаднем и ние да се включим в графити културата. Може би трябва да кажа, че съвсем в непосредствена близост до тази стена е и скейт парка в Сливен, така че ако искате, обадете се и елате и вие да правите графити. Руми, благодаря ти много и на теб и на Румен. Една малка скоба отварям. Кажи на тези прекрасни деца да работят с маски, с очила, защото това е много вредно, което дишат при рисуването. Наистина страшно много химия се отделя, която вдишваме, макар че не я виждаме, тя много ни вреди. И същото важи и за тези силните почистващи препарати. Между другото, да не се отклонявам прекалено от темата, че редакторката днешната на България 60 минути, Десислава Христозова, няма да е никак доволна. Така че към следващата история, която показваме. Една от най-големите цветни борси в София на пазара, Димитър Петков, се мести. Защо и къде отиват търговците на едро, ще разберем сега от репортера Михаил Диков и оператора Мартин Костов. Цветният пазар на Димитър Петков е една от емблематичните локации в София. Наскоро част от пазара беше преместен заради изграждането на ново училище на това място. Нашите търговци се помещаваха от много години и са били на този терен, намиращ се, пак повтарям, до пазар Димитър Петков, не на самия пазар Димитър Петков. Този терен е бил отреден за училище и за изграждане на учебен комплекс. Наскоро се е появил инвеститор, който да изгради училище на мястото и затова се наложи преместването на нашите търговци тук на булевард Ботевградско шосе. Говорим за цветен пазар, който е за основно търговци на едро. Както виждате, тук са търговци с камиони, които продават цветя и цветни продукти на едро. Ето какво ни казаха търговците на едро от новия пазар, който се намира на Ботевградско шосе, точно до последна спирка на трамвай 22. Според мен е по-добре, защото е малко по-широко местото, по-хубаво и сме на края от града. Не, там беше в центъра, беше трудно за паркиране и доколкото и на клиентите, които пазаруват, също им беше неприятно. Няма къде да спрат. Има се санкции от органите там, от на общината. За клиентите на едро им е много по-удобно, поради причината, че не трябва да се блъскат с клиенти на дребно. Предвид, че който иска от магазините да си закупи цветя на дребно, ще може да ползва магазините в града и няма смисъл да идва до тука. А вече клиентите на едро могат да си пазаруват без никакъв проблем тук. А за бизнеса, как мислите, че се отрази? Всяко преместване е трудно, нали? Но ще се оталожат нещата, ще си дойдат на место, пак леко по леко и така. Търговците, останали на Димитър Петков, обаче не споделят същия ентусиазъм като своите колеги от другия край на София. Ми не е окей работата, като сме заедно е по-окей, има повече работа. А ще се отрази ли по някакъв начин на зареждането на клиентите? И ми по-трудно ще е.
и ще раздвоиме клиентите. Едните ще ходят там, едните тук. Става сложно, трудно. Вие зареждахте ли от големите, от едрите? От големите вериги работиме. Изкарваме перче хляб от големите вериги. А сега как ще отрази това на... Надява се много лоши, избегаха и се чудят хората на къде. Дали в Враждебна, дали на Димитър Петков. И клиентите ги няма. И сега като се преместиха, какво? Еми ето, фащаме такси, отиваме до там. И какво работиме? За държавата, не за нас. Да плащаме найма. Как мислите, че се отрази? Еми, попитайте сега и други хора, те ще ви казват. А на вас за сега как ви струва? Какво мислите, че... Много тежко, много тежко. Като не може да изкарваме парите първо на първо, я вижте първо тук какво фърляме. Предстои да видим как преместването на борсата и строежа ще се отразят на търговците от малките магазинчета за цветя. Остават опасенията им, че може да загубят бизнеса си. Когато има промени, е важно да се научим да ги приемаме с широки обятия като възможност за развитие и за израстване, не да се тюхкаме и да се оплакваме. Това поне е моето верил. Извинявам се, че го споделям в национален ефир, но ми се струва малко по-здравословно това вечно да мрънкаме и да се оплакваме от всичко, което от всяко ново въведение. След малко в България в 60 минути включваме на живо Нивелина Нягова и Аксения Ангелова. Ето ги и тях. Темите ви днес, момичета. Здравейте, Нивелина, най-напред към теб. Здравей, Мариана. Днес от Варна ще ви разкажа как деца от детската градина с интерактивни игри се учат на правилата за движение по пътищата. Какво са научили децата, ще ви покажат самите те. Гледайте, ще бъде интересно. Много добър подход. Очевидно има нужда вече да се работи с най-малките, когато говорим за пътна безопасност. Особено след този случай от миналата седмица, при който 10 годишен беше заловен зад вулана. Той успя да предизвика и пътно происшествие, макар и несериозно. Но все пак наистина възрастта на шофьорите явно пада. Не говоря за правоспособните, разбира се. Аксения, здравей! Здравей, Мариана! Днес ще се потопим в атмосферата на живото пчелно семейство в къщичката зад мен, за да разберем какви са ползите от апитерапията и какво трябва да знаем за нея. Благодаря. Преди това разказваме друга история. Млади хора дадоха добър пример как Благоевград да стане по-красиво място. Те се включиха с доброволен труд в обновяването на детска площадка в един от най-оживените квартали. Деси Малинова и операторът Методи Стоилков ни срещат сега с част от тези доброволци. Инициативата се заражда сред колектива на транспортна фирма, в която работят млади и креативни хора. Такъв е и Александър Сокалински, вече гор татко на едногодишен син. Разбира от своя колежка, че в Благоевградския квартал Еленово има много изпочупени площадки и веднага реагира. От общината ни дадоха информация, че въпросната площадка, те са между другото три, имаме за план да отремонтираме и другите две, но просто тогава не ни остана време. Така малко се изхвърлихме с работата. Мислихме, че мога да се справим и с трите едновременно, но също се оказа доста работа, защото наистина те са в окаяно състояние. А общината подмени някои от дъските, които между другото бяха, доста от тях бяха изпочупени. И съответно ние в рамките на един ден, буквално като организация, от страна на колегите, които бяха като бройка около 15 човека, отидохме за един ден, свършихме работа, направихме един готин обяд. Общо взето нещата на ни се случиха доста добре и в крайна сметка съчетахме полезното с приятното. Отне ни доста време за да го направим, но всички настроението беше много добро, инициативата е много добра, защото ние като повечето колеги с млади, нали, сме млади семейства с млади родители. Честно казвам, даже ползваме същата площадка, така че смятам, че трябва да има повече такива инициативи. В момента времето не позволява, нали, дъждовно е, но очакваме като се поправи времето и можем да боядисаме и другите, да ги освежим, така че ще го направим. Доброволците закупуват специална боя в 5 различни цвята и само за ден успяват да обновят детския кът. Живеещите в района са доволни от обновената площадка, но и притеснени, доколко ще се пази. Всички пейки бяха изкъртени, че вижте сградичката на какво прилича. Това ме винаги възмущавало. Гнъсно ми е да мина, ето.
Много хубаво е станало. Браво за инициативата. Дано и за другите така да се вземе в предвид, да се буди се, да се обновят. Всичко беше направено много хубаво, ама се изпочупи. Просто не се пази. Вечер идват по-големи деца, чупат. Те са в такава възраст, тинейджери от махалата идват. Те идват на талази. Бабите не могат да си пуснат децата да играят тук. Много са малко тия, дето пазат и всеки го приеме за даденост. И докато едните рушат, другите възстановяват. Следващата инициатива на доброволците е да пребоядисат тази сграда. Младите родители се надяват все повече хора да се заразят с техния пример. И понеже, както казах преди малко, вече, за съжаление, има примери за това как децата от детската площадка директно скачат зад волана. Затова сега отново повдигаме темата за безопасността на движението по пътищата. Жертвите на катастрофи не намаляват, възрастта пада на шофьорите и към един добър пример. Във Варненската детска градина Иглика имат интерактивен център за безопасност на движение по пътищата, където се провеждат практически упражнения. С помощта на образователни състезания, така че да е интересно на децата и те да запаметяват и да научават повече и по-задълбочено, както и с интерактивни игри, децата могат да научат основните правила за движение, както за пешеходците, така и за шофьорите. И Нивелина Нягулова сега е при тях. Нивелина, здравей! Интересно ми е, ще да видим тези игри. Здравей, Мариана. Наистина са интересни игрите, но по-важното е, че са интересни на децата, защото само по този начин те ще могат да запомнят правилата, които знаеш много добре. Те са много правилата за движение по пътищата. Но сега искам да ти представя моите герои днес. Деян, Ива, Лори. И сега те ще ти демонстрират, че познават правилата. Ще отговарят на въпроси. Хайде, започвай. Първи си ти, нали? Да. Кое е другото име на пешеходната пътека? Зебра. Браво, позна. Сега, това са интерактивни бутони, които задават въпроси и децата отговарят. Ива, хайде да видим твой въпрос. Къде трябва да се движат велосипедите? Къде се движат велосипедите? На тротуара. На велоалеите, нали така? Да. Добре. Не могат ли на тротуара? Могат ли? Добре. Що, могат ли те така или иначе се движат Нивелина? Там? Лори, заповядай, избери си бутон. Тя е права. Какво сигнализира жълтата светлина на светофара? Да се приготвиш. Да се приготви жълтата светлина. Добре, сега, деца, искам да ми покажете, искам първо, Мариана, ти да видиш колко интересен изглежда тук центъра, където обучават децата, защото те тук се учат кой къде трябва да се движи, кой има предимство, кой няма предимство. Имаме си един полицай, който мълчаливо и строго стои във ъгъла и само дебне и чака някой да наруши правилата, за да го накаже. Сега, с Ива сме решили... Двечките с нея. Тя искам да ми покаже как ще ме заведе до детската градина. Ние се намираме в сладкарницата и похапваме пасти. Нали така, Ива? Да. Така, искам сега да ме хванеш за ръка и да ми покажеш откъде можем да минем, за да стигнем до детската градина. Тръгвай. Какво правим тук? Ми пресичаме, но първо трябва да се огледаме. Добре. И? Пресичаме ли? Да. Добре, така. Тук отново пресичаме. Така, до къде стигаме? И още една пешеходна пътека. И къде стигнахме? До градината. До детската градина. Много ти благодаря. Прекрасно си научила правилата. Тук имаме един автомобилист, който се разхожда с своя автомобил. Сега искам да ви представя хората, които обаче се грижат децата под формата на игра, да научат правилата за движение по пътищата. Техните преподаватели, здравейте, да ми кажете защо решихте да учите децата по този начин. Ами, това е, играта е основна водеща дейност в обучението по БДП. И тук това кръстовище, което специално е изработено за тази цел, го използваме за ролеви игри, в които децата се включват и когато влязат в роля, по друг начин възприемат новата информация, затвърждават своите знания, умения. Само искам да помоля, Дидо, много те моля, покажи как се влиза и се минава в кръгово движение, защото съм забелязала много водачи, не могат да го правят както трябва. Да. Запали колата.
Загряли? Да. Добре, хайде тръгвай сега. Покажи. Правилно, движи се в правилната посока. Аз пресичам ето тази пешеходна пътека и тази пешеходна пътека и отивам сега при другата дама, която ще ни каже защо е важно децата да знаят тези правила. Важно е, защото още от предучилищна възраст децата са много любопитни и е най-хубаво още от съвсем ранна детска възраст те да започнат да се обучават, а обучението по БДП е една неделима част от възпитателно-образователния процес. Той е заложен във всички образователни направления и точно заради това на тях им е интересно и чрез играта успяват. Също така, използвайки нашите интерактивни ресурси, които имаме, на децата им е още по-интересно и още по-забавно. Ние разполагаме с доста такива. От малки научават най-важните неща, защото те ще станат един ден участници в движението. Точно така, да. Да, така, да. Сега, тук обаче, докато техните деца вървят по пешеходни пътеки и шофират безопасно по кръгови движения, ги наблюдават техните родители. Искам да ви питам, харесва ли ви тази инициатива на детската градина по този начин децата да учат? Проявената креативност от ръководството на градината наистина е впечатляваща. Важното е децата да се вдъхновяват и да им е интересно. Правят ли ви забележки понякога, кога сте на пътя? Задължително. Добре, специално вашата дъщеря и вас я виждам като един бъдещ политик. Но сега, независимо какъв ще бъде пътя на децата, дали ще станат учители, дали ще станат певци, актьори, дали ще станат политици, всички те ще бъдат участници в движението, когато порасна, дали ще зад волана, дали на пешеходната пътека, и всички те трябва да знаят какви са правилата. И което е по-важното, от сега, от тази крехка, ранна възраст, да научат правилата, за да могат след време те да ги затвърдят, да ги запомнят и най-важното, да ги спазват. Точно така, наистина от малки, когато децата ги закърмим, така да се каже, с тези правила, това става култура, става менталитет, а не просто сбор от някакви точки, които трябва да знаем на изус и да ги прилагаме. Благодаря ти, Нивелина, много полезна инициатива, дано повече детски градини вземат пример от нея. И само уточнявам за движението на велосипедистите, това ми е болна тема, защото и аз понякога се качвам на колело. Велосипедът трябва да се движи най-вдясно в пътното платно, ако има банкет, подходящ за целта, то трябва да е там в този банкет. Не трябва да се движи срещу движението, както много често виждам напоследък велосипедисти, които се движат срещу движението абсолютно налогично. Най-вдясно по посока на движението караш колелото си. Ако тази най-дясна лента се окаже бус лента, то тогава нямаме право да се движим по нея и трябва да намерим друг начин да се придвижим. За съжаление, нито пешеходците, нито шофьорите броят велосипедистите за участници в движението. За много голямо съжаление. Когато сме на платното, ни блъскат и стават много жестоки пътни инциденти. Изобщо не ни обръща внимание, не ни зачитат, когато тръгнем да завиваме или да правим някаква маневра. Затова ние сме принудени да се качваме на тротуара и право беше това момиченца. Започнах едно изречение, но не го завърших. Не искам да прекъсвам Нивелина. Че велосипедистите се качват на тротуара и могат да се движат там. И не трябва да се движим по тротуара, но понякога наистина си търсим някакво безопасно местенце и затова се качваме на тротуара. Култура. Това отношение трябва да се повиши. Предаването ни продължава след малко. Пловдивчани си имат нова придобивка и е редно да се похвалим всички ние. Храм Свети Архангели. Параклисът е точно до старото гръцко училище, което също е току-що реставрирано и ще се превърне в дом на Пловдивската митрополия. Но повече сега ще научим от репортера ни Николай Решинов. Здравейте от Джамбастепе в Пловдив. Тук на високо на хълма се намира най-новият храм православен на Пловдив, църквата Свети Архангели. Мястото е изключително любимо и посещавано от много туристи, но вече и много вярващи ще се стичат тук към хълма, за да видят тази църква. А в непосредствена близост до нея е и старото гръцко училище, което е също реставрирано току-що. Чуйте повече от главния архитект на Пловдив за новия храм и за реставрацията на гръцкото училище, които заедно правят един нов и изключително посещаван и любопитен комплекс.
Дълги години мястото беше запуснато, но в момента града разполага с една нова изгледна площадка. Преди години, преди изграждането на тунела под Джамбаз Тепе, ниско долу се е намирала стара църква, Свети Архангели. Има сведения за нея още от 16 век. Към момента новият параклис носи това име, така че символично новата църква продължава живота на старата църква. Така известното гръцко училище всъщност е започнало живота си още през 18 век като жилищна сграда, след което се превръща в училище. Направен е проект от архитект Пройкова през далечната вече 1984 година с изписване от Никола Стоянов. Радвам се, че самото изписване на сградата в днешно време е направено също от него. Никола Стоянов също е направил изписването и на фасадата на параклиса. Много е трудно да се съчетае, да не се натрапва. Смятам, че към момента е постигнат този баланс и сградата на параклиса не е доминира над другата. Аз лично бих си пожелал повече сгради в Стария град да започнат да придобиват такъв вид. Все повече сгради да се реставрират, да се консервират. Ето ни вече и във вътрешността на православния храм Свети Архангели. Отец Емил Паралингов ще ни каже повече за тази изключително много важна, но нова придобивка за Пловдив и православните християни на Пловдив. Ще кажа, че сте прав, много важна придобивка, която се случи да имаме вече осветен този храм на деня на Светия Великомъченик Георги Правоносец. Смея да кажа, че е духовна радост не само за православните християни, а за всички, които, за всички жители на нашия древели просял град, защото Свети Архангели от това най-високо място ще благославят всички. Отец Емил, докато чакахме за срещата с вас, видяхме много посетители, много туристи, много вярващи, които идват тук и така се учудват на богатото изписване на този нов за Пловдив православен храм. Интересна е технологията с стъклена мозайка, направена от румънски майстори. Да, наистина мозайката е направена по специална технология от румънски майстори. Хората се учудват на това, защото повечени храмове, които познаваме, наистина следват възрожденската, да кажем, традиция. А тук ние виждаме нещо по-различно, нещо, което ни връща много, много назад в времето, в християнските храмове от базиликален тип, мраморния иконостас, пода, който с тези свои кръгообразни орнаменти може да видите в мозайки от Равена, от други места, примерно в Мала Азия, от базилики от 5-6 век. Това е една много добра приемственост. Като говорим за приемственост, в храма пазите една светиня икона, която се предполага, че е била в някогашната стара църква Свети Архангели, която е била в подножието на тепето, а сега новия храм е нейн наследник, приемник и така нататък. Какво можем да кажем за иконата тук до нас? Иконата на Свети Архангели е дело на известният иконописец Никола Одринчанин, който е рисувал иконите за Метрополитския храм Света Марина, за катедралата Света Богородица, живял е, трудил се в нашия град и, както виждаме, и за църквата Свети Архангели, която днес не съществува, но се намирала под нас. Новия храм на по-високо, да поканим нашите зрители, които не са от Пловдив. Църквата е отворена всеки ден, до 18 часа могат да дойдат, да запалят свеж, да се поклонят, а пък и дори да погледат новата атрактивна гледка към Пловдив. Какво по-хубаво от това, високо място, човек да дойде, да се помоли, както казахте, за себе си, а гледайки природата да възхвали нейния творец. Благодаря ви, отец Емил. Да кажа само на нашите зрители, че някога гръцкото училище, което е в съседство на новия храм, е строено така, че да се вижда от високо, отдалеко, както казват по-старите хора, чак от гарата на Пловдив, когато някога е била далеч-далеч извън централната част на града. Това е, представихме ви най-новият православен храм на Пловдив, Свети Архангели. Ще го откриете на върха на Джамбаз Тепе в Пловдив.
Ех, Ники, и с този храм стотиците неща, които могат да се видят в Пловдив, стават с едно повече. Освен това, невероятна гледка, наистина невероятно красива природа. Да и се наслаждаваме където и да сме и по какъвто и да било начин и да възхваляваме Твореца, дали е бил той Бог или Вселена, няма значение как го наричаме. Сега продължаваме с нещо много здравословно. Това е апитерапия. Дали сте чували за нея? Аз лично, например, виста не мога да се сетя какво е апитерапия, но е свързана с пчели. Наистина това е иновативен метод за терапия с кошерен въздух, който е организиран така, че хората да нямат пряк контакт с пчелите, да няма опасност от ожилване и въпреки това да са заобиколени с тях в специална пчелна къща. Повече сега за ползите от тази апитерапия ще научим от Аксения Ангелова. Здравей отново, Акси! Здравей отново, Мариана. Всички сме чували за ползите от пчелните продукти за човешкият организъм. Не по-малко полезен обаче се оказва и аромата от кошерен въздух. Когато той попадне в белите дробове, нормализира кръвното налягане и успокоява дишането. Самата терапия се осъществява в специални пчелни къщички като тази тук, а повече за самата технология ще разберем сега от Надя, която вече ни очаква. Здравейте! Здравейте на всички! Първо да започнем с това, какво е апитерапия с пчелен въздух? Апитерапията като цяло е лечение с пчелни продукти. Апис се превежда пчела и лечение. Конкретно в случая говорим за лечение с пчелен въздух, който се намира вътре в тези кошери. Ако желаете, след малко ще погледнем, ще отвориме, да видят и зрителите ви за какво става въпрос. Интересно е в момента колко пчели има тук около нас, които ние не виждаме за щастие, но за сметка на това чуваме тяхното жужжене. В момента в кошерите има около 200 и няколко хиляди, с тенденция след още няколко дни да станат около 400-500 хиляди пчели, които живеят вътре в тези кошери. Преди да ги покажем, нека да кажем какви са ползите от този въздух, от това да посещаваш такава пчелна къща. Ползите отразяват се добре на нервната, на сърдечната и най-вече на дихателната система, тъй като полените и всичките полезни вещества, които се съдържат в самия въздух, в кошера, като воса, като прополис, като прашец, всичко това е събрано вътре при тези прекрасни същества и ние трябва да използваме това благо и ако желаете сега. Да, нека да ги видим, да. Да видим самите пчелни семейства, които, както разбрахме, са много и се увеличават все повече. Увеличават се, да, защото сега те първа започва сезонът, те се развиват. Така като гледаме, изглежда напълно безопасено за посетителите. Затворени са, няма опасност затворени за тях, нали? Затворени са, няма опасност от вътре в самата къщичка да излязат пчелите. Те са посредством тези мрежи, които, в смисъл, те не могат да ги изядат, да ги прогризат. Здрави са, трябва вече, нали, умишлено да се вдигне, за да излязат пчелите. Тук са и вашите дечица, които рисуваха през цялото време, докато чакахме включването. Нека да кажем, това е важно, че посещенията за деца до 12 годишна възраст са безплатни, но нека да кажем и друго, кога е подходящо да идва детето? Може ли да е постоянно, има ли ограничение възрастово също така? За най-малките подходящо ли е? Препоръчва се посещение на възраст над 3 години, тъй като преди това самия детски организъм не е толкова укрепнал, може да се развият, всички знаят, нали, за полените и за които се развиват и са предпоставка за редица алергии, които могат да бъдат отключени точно в тази възраст. Друго. А за хора все пак, които имат така изявени алергии, за тях подходящо ли е да посещават мястото? За хора, които са алергични към пчели и към пчелни продукти, изобщо според мен не е препоръчително това място, защото все пак е опасно, пък в крайна сметка, нали, безопасността е по-важно от всичко.
Но няма ограничение, може през целия ден да се стои тук. Да, смисъл препоръчва се курс да се направи, смисъл под 10-15 процедури, за да има някакъв ефект върху организма. Пък и самото жужене на пчелите е просто предразполага организма за почивка, за отпускане. И жужението и също така самите вибрации, които доколкото разбрахме, действат много положително върху човешкия организъм. Вибрациите даже действат успокояващо върху организма, по-скоро даже отиващо към преспивно. Самите пчели излъчват такива вибрации, че се смята, че всеки един пчелин е като едно магнитно биополе, което пък от своя страна ни зарежда организма. Благодаря ви. Нека само да покажем една рисунка на дечицата тук специално за нашите зрители. Това е сърце, а около сърцето, разбира се, има пчели. Това е от нас, Мариана. Надявам се, на всичките ми е било много интересно, защото е нещо ново и различно. Така е, Ксения, благодарим ти много за тази чудесна възможност интерактивно да се насладиме на пчелна стая, мога така да я нарека, нали? По примера на солните стаи. Това е само, че пчелна стая, дишаш пчелен въздух. Ксения, благодаря ти отново. А ако не разполагаме наблизо с такава пчелна стая, можем да направим нещо съвсем простичко. Да се качим в планината или в полето на някоя красива тучна ливада, да направим една такава голяма звезда, каквато правим зимата на снега, да затворим очи и да дишаме и да слушаме пчелите и цветята и да си почиваме. Но е понеделник, аз навлязал в някакви мечтания. Има време до събота и неделя и до моята зелена поляна. Тя ще премине при всички положения това време в разказване на много интересни истории, така че бъдете с нас до петък от 5 часа следобед.